Еко ста хора, аз Цой и добре дошли в днешното видео. Днешното видео отново се намираме на Лобара, т.е. на работа на бара. Най-слънцето му озарява. И днес ще си направим отново един мой работен ден. Само че този път е събота едишън. Има хора в мола, би трябва да има хора и тук, да ви покажа малко как откачам докато имам работа. Адекватно имайки работа. И да, така че надявам се днес да ще получи много грешно, но да миска с гъза. Ако и вие сте това да случи, харесва това видео още сега, абонирайте се канала Стаманката, коментирайте по друго ви се гледа. Следете в социалните мрежи, Instagram и TikTok, линк има до описанието. А сега да се надяваме да има работа. Влог, кажете здравей на стримчата, стримчат, кажете здравей на влога. Да, сега все още нямаме клиентела, затова ще свършим друга работа, тъй като има бая стока, която трябва да бъде зареждана. Тъй ще си зареждаме стоката като нормален работник. Така, стоката е оправена и вече бара не прилича на бит базар, доколкото е възможно това, защото е тясно. Да, сега просто продължаваме стрима и да така. И се надяваме да отхора. Мола е фул брат. Очаквам се. Трябва. Не. Тия степчета много върват. Айде също направим един тест. Да, да направим безплатна реклама. Така, да направим безплатна реклама на Andy Studio. Защото на работа скарахме тяхната напитка. Сега ще направим тест, като да си избера на кое. Така, аз по принцип съм голям фен на лилавото, затова ще пробваме лилавото. Падна. Така, кога ти е смяната? До 9. Ако има хора. Това време е да му направим тест. Ако не ми хареса, да го ще правя. До 9. Да бе, по принцип до 9. Так се радвал, за да спречи ми на тест-теста на Bambi Studio на 5. Ще стигне ли батерията? Ще разберем. Това мирише странно. Ами...
Степче. Съжалявам. Децата му се кепят най-вероятно, че им хареса, но или поне това, лавото, пасува. Това направи. Не меки. Надявам се днес да ще получи много грешно, но да миска с гъза. Сега по принцип съм длъжен да си го промотирам адекватно. Но на тебе ще го промотирам най-адекватно. За децата да. За... Аз искам, че не са да ми сочи такова. За по-възрастни ми по-трудно. Не са лоши на вкус като цяло. Нали? Студено ли да? Имам парзалка. Рацар ти захар на мене. Ти си колко захар ще ти слуша? Аз ще искам на това. Лед да слагам ли? Лед. Thank you.
45? А ти имаш 45? Дай на мен, аз за това. Кафе дълго, нормално.
някакви работи, печеш тортилки. Почти сме на края на всичко, обаче аз огладнях. Затова сега ще направим една тортилка за мен. За мен, за меня. Отидохме, защото си свърлих и бокука и почвам да го правим да затваряме. Това толкова път ще ви го спестя, защото го гледахте в предното работно видео, където основно това правих, хвърля бокуци и чистих, правих строите. И да така, да. Като това ще бъде това видео, надявам това ви харесва. Ако е така, си се разберете, да го харесате, да се абонирате за канала с камбанката, да коментирате какво друго се гледа и да ме оставите в Instagram и в TikTok. Линкове има долу в сайта. Както винаги, аз бях с вами, да се счупа и чао, чао!